Здравейте с новините по света и у нас. 2764 нови случая на заразени отчита единият информационен портал днес при направени 6260 PCR теста. Това означава, че над 44% от пробите са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Пловдив и Стара Загора. Излекуваните през последните 24 часа са 3370. В болница остават повече от 6800 пациенти, 523 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 213. Великобритания започва масовата вакцинация срещу COVID-19. Лондон одобри препарата на Pfizer-BioNTech и в рамките на тази седмица около 800 000 души ще получат първата доза от него. Сред първите, които ще бъдат вакцинирани, са хората над 80 години и служителите в домовете за възрастни. Следват хората, които се борят с инфекцията на първа линия и тези, които са над 75 години. Вакцината на Pfizer-BioNTech е двукомпонентна. 21 дни след първата доза се поставя втора. Имунитет започва да се развива веднага, но пълния си ефект препаратът разкрива 7 дни след поставянето на втората доза. Ефективността на ваксината е 95%. Ваксинирането не е задължително. Великобритания е най-засегнатата в Европа държава от коронавируса. Жертвите на опасния щам в страната са повече от 61 000. Въпреки усилията за ограничаване на разпространението на коронавируса, в много държави ситуацията остава тревожна. Френските власти признаха, че е много вероятно строгата карантина да остане в сила и след 15 декември. Причината – броят на новозаразените с COVID-19 не намалява с желаното темпо. Като цяло, новите случаи на коронавирусна инфекция в Германия намаляват. В Бавария обаче, където смъртните случаи са най-много, отутре вероятно ще влязат в сила нови по-строги ограничения. Според Световната здравна организация, ваксината срещу COVID-19 не трябва да бъде задължителна. Трябва активно да се обясняват ползите от нея, допълват здравните експерти. Според тях, смъртността в следствие на заразата в Съединените щати е шокираща за държава с толкова силна и развита здравна система. Според главния епидемиолог на страната Антони Фаучи, коледните празници ще са най-голямото предизвикателство за справяне с пандемията на местно ниво. В глобален мащаб броят на заразените вече е над 67 милиона и половина, като близо 15 милиона от случаите са в Съединените щати. У нас са засилени проверки за студентския празник днес в София и в планинските курорти. Общинските власти и полицията по места ще следят дали се спазват противоепидемичните мерки и няма да допускат събирането на повече от 15 души на едно място. Тази година 8 декември не напълни курортите със студенти заради пандемията. Почти всички резервации в хотели, къщи за гости и хижи са отменени. Ресторантите и заведенията остават затворени според заповедта на здравния министър. Санкции грозят нарушителите от 300 до 1000 лева за участник в нерегламентирано събиране и от 500 до 2000 лева за собственик на обект. Жълт код за опасно време в почти цяла Северна България днес. Синоптиците предупреждават за очаквани валежи от сняг и дъжд в 12 области на страната, като снежната покривка в планинските райони ще достигне 20 см. Към този час най-много е натрупало в Русе 17 см. Основните пътни артерии в града са почистени, а градският транспорт се движи по графики без закъснения. Продължава опесъчаването на по-малките улици. Затруднено е обаче движението по част от пътищата в областта. 80 снегорина се грижат за проходимостта им тази зима, а сигнали за неразчистени отсечки постъпват за пътищата Русе-Бяла и Русе-Силистра. Подробности очаквайте след малко и от Павлета Терзийска. А от пътната агенция предупреждават водачите да тръгват на път само с подготвени за зимата автомобили, да карат внимателно и да се съобразяват с метеорологичните условия. Към момента всички пътища в страната са проходими. Ограничено е единствено движението на МПС-та над 12 тона с ремаркета и полуремаркета през прохода Превала. От 10 до 15 часа днес движението в тунелите Траянови врата на автомагистрала Тракия и Правешки ханове на автомагистрала Хемус в посока София ще е само в активната лента заради профилактика на осветителната система.
Карайте внимателно и по автомагистрала Марица в участъка от Свиленград до граничен пункт Капитан Андреево. Заради ремонт, движението там се извършва двупосочно в платното към граничния пункт. И малко коледно настроение сега. Грей на една от най-големите елхи в света, тази край италианския град Губио. Дървото е разположено на хълма на близката планина и представлява светлинна инсталация. Тази година елхата е висока 750 метра и широка 450, а светещите елементи са свързани с малко над 9 км кабел. Така над Губио греят 300 зелени неонови кружки, които очертават елхата, а окрасата представлява 400 разноцветни кружки. На дървото има и звезда с дължина близо 1000 метра. Обикновено запалването е повод за многобройни и шумни празненства. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Останете с Денят започва.